Здравей! Те. Да. Понеже някакъв анонимен таsk ме помоли да обяснявам за 3 книги, които съм чела наскоро. И реших, че ще му изпълня молбата, защото why not? Та... Дес. Така, почваме с най-старото, защото е най-старото. Това са разкази на Хемингуей, които са разкошни. И аз не ги разбирам. Сериозно. Не ги разбирам. Той човек е гений и аз нямам никаква идея защо пише такива неща и откъде му идват идеите му от генерален. И да, и между другото това е любимата книга на бащата на баба ми, който не познавам, защото умрял. Но въпреки това. Да. Да, мисля, че това е сега книга. Това не съм го чела толкова наскоро, но скоро го предпочитах. В смисъл, нали? Това е sci-fi, нещо такова, новичка книга е, честно казано. Миналата година или по-миналата взех. По-миналата. И е много интересно, защото става дума за някакво момиче, на което родителите умират и тя отива с сестра си да живее при баба си дядо си в Париж. Тя е американка от Бруклин, нещо такова, не съм точно сигурна, може би Ню Йорк. Не знам. И сестра ѝ е някаква поджинка, страшна. Мамия. А Кейт, която е главната героиня, е някакво такова забутено момичице, което просто седи си чете книжки и прекрасно. Да, много познато, нали? И един ден среща Винсан, който е секс. И те се запознават, нали, там в любовта, обаче се оказва, че той не е точно човек. Знам, че звучи банално, наясно съм, но е готино, защото той не е вампир, не е върхолак. Тоест не е чак толкова мейнстрим. Той е ревенант. Което ще се рече, че той е умрял в опит да спаси друг живот и после се е възродил след 3 дни, като Исус. И сега живее, за да спасява други животи. И да, май беше това, да, точно това е. И нали, вече тя като се запозна с него, това не го знае, обаче когато разбира, че е така, тя не е страх, защото всеки път той като умре, той се възражда, за да може, нали, да... Той е безсмъртен, просто се възражда пак. Съжалява се или нещо такова. И да, не мога да обясня тази книга. Много е дълго. Но, Винсан е секс. И има един Амброуз, който е още по-секси от него. Да, книгата е хубава. И много наскоро четох това. Това, не правете моята грешка, не дайте да четете. В смисъл, книгата е гениална. Много. И е много разкошена. И аз, честно казано, ако четах монологите пишех се с Ива, приятелка, докато четях. И нещо от вида в началото на книгата и пише: "Тази книга е хубава, радвам се, че си я взех." После стигам някъде до 5-та глава и Ива, аз съм книгосексуална, искам да спя с тази книга. И така нататък. И става все по-яка и по-яка и по-яка до 13-та глава. От 13-та до 25-та глава ти ревеш. Ревеш. Очите ти са реки. Ти умираш, вътрешно се разкъсваш и не знаеш защо живееш. Ужасна книга, отвратителна. Защото става дума за Хейзъл, която е 16 годишна раково болна, и тя се запознава с Огъстъс Уотърс, който е секс. Той е боледувал от рак и му е бил ампутиран крака, но въпреки това, нали, той вече не е болен от рак. Сега, спойлър, в 13-та глава се оказва, че той все още е болен от рак. Той умира. Той умира. А повярвайте ми, ако четете тази книга, ще се влюбите в Огъстъс Уотърс, защото той е секс за начало. И страхотен характер, и страхотно всичко. Ти се влюбваш в него, ти го обожаваш, you want to born his babies и той умира. Това е ужасно, ужасно, отвратително. Но книгата е много добра. Аз я мразя и никога повече няма да я прочета. Всъщност, може би ще я прочета и ще я заобичам. Но е ужасна и не дайте да я четете. Или пък четете я. Много е гадна.
Гениално е наглядно. В смисъл, това е като The Perks, но е по-зле от The Perks, много по-зле от The Perks, защото на The Perks накрая ти ревеш на щастие, защото е толкова красивичка, ти се радваш, се радваш, че си бил благословен да я прочетеш. А това ревеш, защото той умира. Джон Грин, what the fuck? What the fuck? Така да. Между другото хубавата песничка. Да. И да, приключих сериал тук. Надявам се да съм била полезна на анонимния, който искаше да обяснявам за книги, въпреки че аз не мога да говоря за книги, защото аз съм социална самописна. Не знам всъщност защо не мога, но просто не мога да обобщя една книга. И предполагам, че говоря твърде бързо и предполагам, че интернетът ми е твърде бавен, за да може картината да е едновременно с звука, както винаги. Но да.